изключи за кой? За свещи. Ние за свещи. Ние за свещи ще. Как виж ги, бе? Горе. Той изглежда като звезда. Тук десятка. Аз ти кажа, хилята си улина нас най-гадната ще излезе. Ти улината и къде? Ай, че правим специалисти. Докторите. Не ди моята кола, снимай така. Доктори ще бъдат специално факт. Ако е клещи, кой има сила? Това не е много на повече. Да не остана тук. Вижди? Вижди. Даро. И тъс ти си я вадил, те? Да, бе, ти си оригиналната. Ема виж те си. Да се изгоралата, първата. Идеал. Няма да я Имаш ли закачам. свещ? А? Имаш ли свещ? Нямам свещ. Искаш да я пробвам да ще мърда? Виж, много е по-нежна тази. Погледни отгоре да видиш. Виж, Виж тази. Тази е много по-нежна. Върти оттам. там да се види, врачи. Виж, виж колко е по-мен. Къде е проблема? Къде е болния зъб тук на пациента? Ще го извади. Значка, я пробвай, ако искаш десятка, да не? Къде же? Де ще я скъсати, бе? Де ще я скъсати, бе, хора? 100 лева, хора, 100 лева. Не, само да я сложи, няма да я мъча. По-малка е. По-дълбоки трябва. На целието явно е по-малка. Не е по-дълго. По-малка е така. По-нежна и се чупи, докато е... Тъси. Тъси. Да мъча. Дей. Дей. Тръгна, трещотката. Видео ли снимаме? Даже не иска трещотката. С уно и да излага. Дей ще се чупи. Няма да се чука. Не става, бе, човек. Дей, бе. Това е марката. Няма да напълня. Дей ще я скъсати. Няма, лека. Дей. Той е, брат. Аз си диригент, Ама дай да сложим пак такова. Докторе, ще стане ли работа? Ще живее ли? Станеш. Мърда, бе, ето е. Тия пробай да виж коле се движи. Ще живее, ей! Излекувах. Най-удобната, най-готината. Дайте трепчотката. Сега, аз ще я стегна. Не, аз няма да отидем, защото нямаме. Чакай да е целуна отзади. Дай да надием една спринцовка. И той няма да закачаме. Прибери. Не, ще го сложа. Забърши я само. Ама ле, стигни я. Стегната. Стигна ли? Стегната. Не, бе, чакай. Иди, отсоя малко. Пациентът ще Да живее. сложим и тогава ще я стигне. След като му иззадем зъба, ще му сложим имплант и няма никакъв проблем. Час, дайте една свеща да видим, бе. Тук се И щастливия собственик. Има, убихте. Колко да я отбивам? Аз направо да я изкарам. Грем за свеща. Краси, тя е готова. Тя излезе. Нека ги френските свещи. Много са хубави, бачкат обаче ми дава грешка. Кое ми Какво е, бяха? какво е? Тя Къде е излезе? готова от вита, няма да слагаме. А? Готова от вита. Ма дали ще излезе, бе, човек? Ще излезе, бе. Ау! Виж коя писалка е нашата. Твоята е малко. Тъс коя е, бе? Първата. Ма моята ли, бе? Твоята е. Аре, стига. Виж, тук въобще няма нагар набито горе. Само долу. Сега ще избършим да я видим. Няма? Няма. Няма Защото смисъл Беру Джермани. Ако го видиш, той Беру Джермани, сними го. Няма смисъл да се... Няма блести. Върти го. Дай насам на... Може да го фокусираш. Добре. Близко. Няма да слагам. Не, няма смисъл, Краси. Направо я навивам. Тя бачка ли? Трябва да извади. Не, чакай да Само дай един път. тук искам да видя. Тя тук не е ли гръмна? Да на команда, той дали ще загрее. Заминала е, бе, как ще загрее, бе? Тя не дава контакт. Не, няма да... Беру, явно оригинални са Беру. Стигнавам, че не са оригинални. Сега ще изкара Ама тя сега да не вземе тук да за такова. Няма да за такова. Не, ще сложим сега каса. Какво да излагам? Виж как вътре с доктори, няма смисъл. Няма смисъл. То се слага за раздвижване сега на всички. Виж как всички чигочат.